9,7 Костина, Кристина Шекерова. Сега и е време да се покаже и тя. Показа се. Вчера в първия ден имаше лошия шанс да започне състезанието в по-слаба група, само с Костина около себе си. Но Кристина Шекерова има големи възможности и се надявам, че ще ги доразкрие и до края на днешния ден, а още повече утре и в неделя. И съдийките и не дават. 9,65 за това трудно съчетание на Кристина, на изпълнено без грешка. Въобще не виждам каква е разликата между тази композиция